Вече не се страхува. She's not afraid anymore. Since she saw I don't do any harm to her eggs. I don't even water my geranium flower because I don't want to spoil her eggs. The first time there was a pigeon laying eggs on my balcony. It was down on the floor, and once after a rain, they were just damaged. И така аз вече няма да поливам саксийката с индришето, за да може гълъбката да се снесе, да си измъти яйцата и да ги излюпи успешно, тъй като първия път, когато имаше гълъб, който снесе яйца на моя балкон, това беше тук долу на цемента и съответно яйцата се развалиха и не можаха да се измътят. Приятно мътене с водорано. Чао, чао! Have a nice hatch, little baby.